И здравейте на всички, днес ще играем на Rocket League. Нека да започваме. Така, ще си смена колата. Трябва се на всеки епизод си сменям колата на всеки епизод. Не знам защо. По навик. Съм свикна мисля да взема... Коя да взема? Аре тази. Взема тази кола. И ще променя цвета. Мисля. Не, няма. И да, нека да започнем. Но първо ще модифицирам това. Тази кола да се сменяме в тази. И да, нека да започваме. Така. Даваме газ. И за малко беше да вкараме. Така. Изкачваме и намерихме. Даваме нитрото. Тук просто трябва да опазим, че е готова да... Така. Опа. Така. Даваме газ. Тя ще чакаме точният момент да удара топката. И точният момент... Това е прецак. Чакаме точният момент и... Пам. Те. Лево парастичките тук. Не. Дъкш. Задна, предна. Хоп. Обръщаме, даваме нитрото и за малко да взема топката. Така. Оп. Пак не успях. Давай. Так. Даваме газ. Yes! Го. Така. Даваме газ. Хоп! Колко малко ми остана. Скок. Изпращам топката. Майко, колко малко ми остана. Колко малко ми остана да вкарам. Не. Ух, колко малко. Кати късмета. Прецаках се. Не съм. Пропустих. Гледай и шишен за гъл. Що не скочи, бе? Назад. Снимам. Извинете, тук моята майка ми дойде за да се скъпя. Така. О, пак го пропустих. И пак ме прецакаха. Ужасно. Ако сутто го прецак без да искам. Даваме газ. Като комбо. Yes! Като гола. Нека това да го видим. Това ще е готино. Опа! Так! Като. Така. Даваме газ. И пу! Yes! Слушай го. Ей, гати.
задна, скок. Предна, скок. Ох, гадост. Вкараха ни един. Са трябва да вкараме. Даваме газ. Нитрото. Гадост. Оп. Нитро, пошлост. И пак не успях. Майко. И пам. И тук. Ех за малко. Хайде. И скок. Даваме газ. Гадост. Даваме газ. Майти, колко ме предсаква. Те си. Супер. Накосан беше. Сериозно ли? Ликвидиране на някой. Не прецаках се. Още 15, още 10 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 и 1. Победа! Уи! И отключихме нещо си там на какъв цвят. Сега ще го видим. Цвета. Така. Цвят. Защо ще да гледам, събрах. Да, мисля сме на колата. Мисля да бъде от тази кола. Какъв цвят да се сложа. Този мисля, този преди го слагах. Слагам този цвят. Слагам червено огън. Този цвят ще сложа. И тук ще сложа такъв цвят. Май са точни цветовете. Да. Ще сложа и други гуми, мисля да се сложа. Ето тези гуми. Мисля тази да бъде колата. Ще съм сложил гумите, опа. Така. И да, мисля да бъде видеото. Той да иде чао. Опа, брах си. И да иде чао.